Денят с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Дами и господа, добър вечер. Благодаря, че сме заедно и днес. Ето важните теми с анализи и коментари до 20 часа. Румен Радев сезира Конституционния съд за избора на Атанасова и Белазелков за конституционни съдии, като се мотивира с посочения 9-годишен мандат и липсата на прозрачност. Адвокатски организации също изразиха несъгласие с избора. Инициативата Правосъдие за всеки организира утре протест. От своя страна ГЕРБ призова Радев да не оказва натиск на независимия конституционен съд. Продължаваме промяната Демократична България нарече брутален и недопустим опитът на Радев да саботира дейността на конституционния съд. А ДПС направо поискаха Радев да си подаде оставката. Интересно е защо. Защото според Пеевски въпросът с Конституционния съд е приключен, но той каза и други интересни неща. Чуйте го. Радев просто си анонсира в момента проектчето 3 март и затова се опитва да влезе в война с атлантистското мнозинство, този проруски президент. Съветвам го да не се занимава с това, просто да подаде оставка днес, да си основе проекта и да излиза да се занимава с избори, а да не се крие зад имунитета си. Пеевски, ще го чуете след малко, определи президентството като тъмна институция, пълна с много кеш. На този фон продължават споровете, които понякога вземат истерични висоти в демократичната общност. Обвиненията са за липса на морал и недопустими компромиси при подкрепата на мнозинството на ППДБ с ГЕРБ и ДПС. Например, бившият съветник по въпросите на националната сигурност на президента Георги Първанов, Николай Слатински, написа: демократите във властта трябва най-сетне да очертаят онези червени линии, които за тях са критично важни и зад които не биха позволили да бъдат накарани да отстъпят. Аз лично, пише Слатински, се опасявам, че за демократите във властта няма такива червени линии. По-точно няма червени линии, отвъд които те да не са готови да отстъпят. Все повече те за мен действат на принципа имаме червени линии, но ако те не ви харесват, имаме и други червени линии. Но мнозина казват, че управление е каквото искат пазителите на демократичните скрижали. Всичко сега, тук, такова управление е невъзможно. Или, както каза снощи в това студио Евгений Кънев, явно демократичната общност е разделена между реалисти и моралисти. Реалистите преглъщат сглобката и нейната висока цена за ППДБ заради България. Моралистите, погнусени от изпирането на двама души, предпочитат опозиция на висока цена за България заради ППДБ. Вие, господин Панайотов, казвате нещо важно, като след малко ще го чуем Доналд Туск, че този спор е в момента, когато на геополитическия терен, изобщо в света и в Европа, има заявка за предоговаряне на световния ред и прекрояване на сферите на влияние. България, казвате вие, попада в тези апетити, а БСП, Възраждане и Радев са техни директни проксита. Така ли е? Това естествено е моето лично мнение, но да, с голяма доза убеденост смятам, че то... Ще развиете това, което написахте в този пост, поделени от Ицо Хазарта. Добър вечер. Благодаря, че сте с нас. Това, което става в Европа, все повече се влияе от кървавата война, която започна преди почти 2 години руският диктатор Путин, който хвърли в сибирските лагери своите политически противници, а бедните руснаци, ако не се редят на опашки за липсващи и скъпи яйца, преживяват апокалиптична зима, виждате, в замръзналите си домове заради авариите на топлофикациите, останали без резервни части заради санкциите за Русия, чието лидери обещаваха, нали си спомнете, на Европа да замръзне без руски газ. Както отбелязва днес Financial Times, газът в Европа в началото на тази седмица се търгуваше за $300 за 1000 кубически метра, като от началото на годината поевтинява с повече от 16%. Сега газът струва около, забележете, 18 пъти по-евтино от това, което Дмитрий Медведев обещаваше на европейците преди година и половина, и 13 пъти по-евтино от прогнозите на Газпром, защото през август 22-а, когато цената на газа скочи до своя връх, достигайки $3600 за 1000 кубически метра, Газпром заплаши Европа с газ от $4000, а Медведев 5000 долара.
евро, каза той. Видяхте какви са данните от днес от TTF, нидерландската газова борса. А иначе, днес Русия обстрелва с ракети жилищни сгради в Киев и в Харков. В района на Харков броя на жертвите е нарасна до 7 души. Според началника на регионалното военно управление Олег Синегубов, други 11 души са в болница. Говорителят на руския диктатор Песков само уточни, че това нападение срещу граждански обекти не било в отговор на загиналите при обстрела на пазар в окупирания Донецк. За жертвите Москва обвини Украйна вчера, която категорично отхвърли това. На този фон е много интересно как руският диктатор подкрепя своите политически проксита в Европа, като словашкия министър-председател Фицо, който повтаря едно към едно тезите на Кремъл, забравяйки, например, съветските танкове смазали прашката пролет през 68 година. Сега Фицо, който е ляв националист, настоява Украйна да се откаже от окупираните Крим и Донбас. Освен Фицо, другото кремълско прокси е унгарският министър-председател Орбан, за когото се твърди, ние говорихме тук, че има компрометиращи видеозаписи за приемане на руски подкуп в началото на политическата му кариера с партията Фидес, подкуп от кръгове на руската мафия. А интересно е, че според Блумбърг търпението на европейските държави се изчерпва и Европейския съюз е готов да предприеме строги мерки срещу Унгария, ако тя продължи да блокира помощта на съюза за Украйна. Като резервен вариант, Европейския съюз разглежда възможността за прехвърляне на средства към Киев извън бюджетния процес на Европейския съюз. Срещу Унгария могат да бъдат въведени и наказателни мерки, включително лишаването на Будапеща от правото и на глас като страна членка на Европейския съюз. На руските проксита Фицо и Орбан, които имат твърде прозаични причини да подкрепят един кървав диктатор в лицето на Путин, на тях отговори задочно полският нов стар министър-председател Доналд Туск. Полша, защото той отговаря така, защото Полша много добре помни как беше разчленена на две от Хитлер и Сталин. Сега връщаме се днес. Туск при посещението си в Киев каза, че не може да бъде позволено на Русия да демонстрира своето превъзходство в оръжията. Войната в Украйна е борба между доброто и злото, каза Туск, допълвайки, че руската военна агресия не е само украински проблем. Затова ще бъдат създадени съвместно и полско-украински предприятия за производство на оръжие. Днес, каза Туск, всеки в свободния свят, който се преструва на неутрален, поддържа равномерна дистанция или я демонстрира спрямо Украйна и Русия, Туск каза, този човек заслужава най-тъмното място в политическия ад. Да добавя, че в България вече има няколко политици, чакащи своето място в предверието на политическия ад. Важна промяна има и в позицията по отношение на Украйна на френския президент Макрон, който често беше критикуван, че е колеблив към Москва. Ще го чуем след малко отново. По време на новогодишните си пожелания към френската армия, Макрон каза, не можем да позволим на Путин да спечели в Украйна. Това ще разруши международната система за сигурност и ще доведе опасността до границите ни. Затова Париж засилва военната си промишленост и помощта за Киев. Затова, защо е важна тази промяна в позицията на Макрон и защо тя закъсня с близо две години, затова ще говорим пряко от Париж с Боян Радойков, експерт по международна политика и сигурност. Добър вечер, господин Радойков. Добър вечер, господин Дренджев. Благодаря, че сте с нас. Много е поучително да се види как действа в реално време хибридната атака, хибридните атаки на руския диктатор срещу Европа. Изобщо както гласи новата сентенция, руската пропаганда обича простите. Простите обичат руската пропаганда. Журналистът Рафаел Грабли от френската новинарска телевизия BFM разкрива как профили, явно свързани с Русия, подклаждат недоволството, което е в момента на протестиращите фермери във Франция, с явната цел да бъде създаден проблем на втвърдилия позицията си към Кремъл Макрон и да бъдат засилени позициите на крайно дясната приятелка на Путин Марин Люпен.
И още нещо от световните теми. Войната на Израел срещу терористите от Хамас взе вчера, както каза министър-председателят Бениамин Нетаняху, 24 свидни жертви. Това са войници запасняци от Цахал, които бяха убити по време на прочистването на Газа. Същевременно часове след като Израел Нетаняху отхвърли предложението на Хамас да се изтегли от Газа и да го остави на власт там, Хамас, се появи съобщение, че Тел-Авив е направил чрез катарски и египетски посредници предложение за двумесечно прекратяване на огъня, Хамас да освободи израелски цивилни заложници, всичките цивилни заложници. Израел пък от своя страна ще освободи неизвестен брой палестински затворници. Цахал ще се изтегли от някои от районите на Газа, но все още, както е при такива случаи, няма потвърждение за това израелско предложение. А в България, след като не успяха в атаката си чрез темата Школо, проруските хибридчици пуснаха поредната безумна идея, веднага употребена от безкритичните мейнстрим медии. Така наречените копейки са се възмутили, че виждате издаването от над 20 години, издавано вече над 20 години. Тази детска книжка с стихотворение на Иван Вазов е илюстрирана с рисунка на дете, с пуловери, о ужас, той е в цветовете на знамето на Украина, но и на Швеция. Впрочем, и вместо това да бъде подминато с омерзение и презрение, веднага започнаха оправдания на издателство, на художник и така нататък. По този повод Андрей Янкулов пише във Фейсбук: ами какво наистина? Ами какво, ако наистина беше проукраинска корица и наистина символизираше знамето на Украина? Някак от цялата работа, пише Янкулов, неусетно излезе, че тогава би било в реда на нещата да би имало проблем. Българската подкрепа за вероломно нападната Украина е най-естественото нещо и нищо по-нормално от това всеки един пуловер на всяка една корица на учебник да бъде именно в цветовете на украинското знаме, а не просто в синьо и жълто, пише Андрей Янкулов. Изобщо в тези нелеки времена има основание да бъде анализирано какво напрежение съществува в различните възрастови групи българи, за да се стига до тези ужасяващи случаи на насилие, на убийства. Затова, как се възприемат и чувстват българите, как приемат околния свят и признават ли българите своите страхове, уязвимостта, дори лицемерието си по толкова много важни теми. Насилие, секс, смърт, канабис, завист към успеха на другите, ангажираност към обществени каузи. За всичко това ще говорим с психотерапевтката Даниела Житарска. Вчера по това време ви казах, ако си спомнете за скандалния случай във Варна, където тонове бетон бяха изляти уж за преместваем обект в двора на една от най-красивите стари къщи на града. При това е била разрушена автентична ограда близо до Хепи Севастопол. Явно има ефект от гнева на варненци, защото днес виждате вестник сега публикува снимка, която показва, че прясно излетият бетон вече бива премахван от едно малко багерче. Но за това ще говорим утре пряко от Варна с Спас Пасов. Две думи за времето сега на фона на кадри на живо от пристанището Ван, Франция. С поздрав към всички, които гледате в чужбина, денят на живо или на запис, или ни слушате в Spotify, да кажа, че през нощта в България ще бъде ясно, тихо, с мъгли на места в равнините. Минималните температури между минус 7 и минус 2, в София около минус 8. Утре ще бъде слънчево, преди обяд на места с мъгла или ниска облачност. Максималните температури ще бъдат между 3 и 8 в районите с мъгла, малко по-ниски, разбира се, в София. Утре максималните около 3 градуса.